Ерне, в началото дълго време виждахме положителното отношение на Люси към теб. Той показваше, че те харесва и аз ти признавам, че не разбрах кога и какво се случи, какво направи, че те настрои срещу себе си. Гледай сега, от самото начало той играше преднамерено, той ходеше да споделя разни неща. Примерно, чула съм за маги нещо, и да ми ти го казвам на тебе. Чакай, кажи го на маги, ако маги прецени да го каже на другите. Той беше в основата на много конфликти. Такива. Тоест, аз... не към теб, а въобще конфликти въобще, в къщата. Да, аз ги виждах. Не, той към мен имаше особено отношение. Очевидно ме смяташ, аз действително съм била в някакъв момент, вероятно, сред неговите фаворити. И смяташе ме за силен играч, нещо, аз самата не смятах за себе си. Той е много близък с Гъмо, защото е негов състудент, да. Близък с Преслава, защото работи с нея. С хората, на които аз държа, той беше много близък. С Джино, който аз обожавам и много харесвам. И дори когато тръгнах към този конфликт, не знам дали излучено или не излучено, аз на всички тези хора отидах и казах, че ги освобождавам от абсолютно всякакъв вид глупава лоялност. Защото знаеш, че това е мой конфликт. И не исках да ги принуждавам да избират. Аз затова и толкова дълго време чаках. Защото аз не харесвам преднамерени хора, не харесвам фалшиви. Разбираш ли, Люси е много чувствителен човек. Той плаче за себе си при без повод и без повод. Тързае се за някаква такава... велика истина, шачна правда и така нататък. Разбираш ли? Но когато опре до неговите неща, той си играеше играта много преднамерено, хитро, точно и тактически. Той сам е автор на изречението, забележи. Аз съм махнал от тази игра всеки, който съм пожелал. Ситуацията в случая беше малко гадна, защото не знам дали имам право да говоря за това, имам предполагам, това са неща, които са случили в къщата, квартирантите ми ги знаят, всички ги знаят. Значи, Катрин не ме харесваш. От мига, в който ме видя, тя не ме хареса, аз също не я харесах и нямам никакъв конфликт с това, нямам проблем. Имах една мисия, не знам дали знаете и си спомняте. Да им кажеш като... на всички. Трябваше да кажа на всеки кой какво мисли и то по груп начин, по начин, по който да нямам никакъв вътрешен комфорт. И аз го направих, като казах на Катрин наистина неприятни неща. На другия ден бяха номинациите, за мен беше ясно, че ще бъда номинирана. Аз все пак казах на всеки всяко нещо, което ме дразни и което не ми харесва. Така се случи, че те вечерта са си говорили някакви неща, без микрофони, Катрин и Кристина. И Люси спи на леглото до тях. На сутринта аз го разбирам това нещо, защото Big Brother ни взима примерно 20% за това, че те си говорят без микрофони. И понеже се излъчиха тези номинации, техните номинации бяха идентични. Нали, 2 и 2 прави 4. Няма какво повече. Да. И Люси видя възможност да ме елиминира. Той видя в нали, техните 2 номинации възможност да прибави 3-та и да разчиства път. Защото Люси, каквото и да твърди, е доста амбициозен играч и той стигна доста далеч в шоуто. Например, той си излезе след Кристина Димитрова. Сега, аз уважавам... този вид присъствие. Уважавам тези сметки, уважавам тази интелигентност, уважавам тази игра, но не я харесвам. Това ще ли ти кажа, че не, само не да дам ти, че той режисьор, не видя ли пък и режисьорски подход в това? Той каза и в визитката, когато аз имах обичам дребни интриги. Да, извинявай ми, че ще прекъсна. В тази същата мисия аз му казах нещата, които не харесвам. Това, което той направи с Мойка, беше отвратително. Дайте да си говорим в прав текст. Това беше отвратително. Тони не би направил такова нещо никога. Дори да е истина. Да не говорим ако го коментирали. Това, че няма право да говори такива. Това беше ужасно. Да не говорим колко пъти вън от това нещо го е казвал, но както и да е. Няма значение. Това, което странно кичка, тя ми се сърди на мен за това и смята, че аз по някакъв начин се опитвала да и влияя, да номинира Люси. Но когато беше голямата номинация Ритон, Луна и Кичка, не се знаеше действително кой ще си тръгне. Аз отидах и на нея лично и казах, аз си казах, Киче, аз не знам дали ще те видя, дали ще се върнеш, но съм длъжна като човек да ти кажа, че аз никога, никога не бих използвала доверието на един човек срещу него самия.
Разбираш ли? А искаш да кажеш това, което е споделила на Люси, което... Тя е споделила на Люси нещо за Ритон и за не, той го плесна пред всички на въпросите и така нататък. В смисъл такъв, аз в такъв момент чувствам малко като изповедник. Ти ставаш господар на едно доверие, на една тайна, която никой не те е авторизирал да казваш. Ако Кичка искаше това нещо да се знае, ще го каже на масата на вечеря. И това беше много преди да влезе пък в някакъв своеобразен конфликт с Кичка. Аз на номинациите си съм се аргументирала винаги абсолютно откровено спрямо това, което съм чувствала и усещала. Люси го усещах така. Усещах го дълго време така. И не ми харесваше дълго време и накрая се изправих. Действително, аз тръгнах към този конфликт. Не тръгна чакай, това. Тара, млъкни само за секунда. Маги, давам ти думата. Тара реве в ухото ми реклама. Не, и Тара реве, не сме да питам. Добре, дайте.